Писмо до дядо Коледа. Коледа наближаваше. Беше време бебето да напише своето писмо до дядо Коледа. Лиса взе лист и молив, сложи бебето в скута си и започна да пише. Скъпи дядо Коледа, желая да ни дойдеш на гости. Ще пием чай и ще хапваме бисквитки. С обич, Бебо. Сложиха писмото в плик, облякоха се топло и излязоха. Не след дълго стигнаха до площада и бебето само пусна плика в кутията. На връщане към вкъщи снега скърцаше под бутушите им, боровете тихо се поклащаха, във въздуха се носеше аромат на коледни сладки. Мечо се облиза, а Лиса добави с усмивка. Семейството е. Да напишем заедно коледно писмо. На пазар за коледна елха. Лиса, Мечо и бебето все още нямаха елха, затова решиха да отидат до горския разсадник и да си изберат. Бебето хареса едно голямо дърво, но Лиса се притесни, че няма как да го принесат. Тогава на Мечо му хрумна да завържат елхата върху тавана на колата. На връщане от разсадника, колата изведнъж подскочи и в следващия миг една от гумите затъна в снега. Всички се заловиха със спасяването на колата. Бебето също помагаше в изравянето на снега. После Лиса и Мечо избутаха колата обратно на пътя. Луната вече изгряваше, когато поеха отново към къщи. Бебето се сгуши на топло в Лиса, а Мечо си помисли. Семейството е да си помагаме. Коледна елха. Бебето отвори очи и се усмихна широко, защото днес бе деня за украсяване на коледната елха. Той скочи от леглото и събуди Лиса и Мечо. Щом закусиха, Мечо постави елхата до камината, а Лиса донесе кутията с коледни играчки. Всички се заеха с украсяването. Лиса случайно изтърва една играчка, тя падна на пода и се щупи. Бебето се натъжи, но Мечо взе лепило и я поправи. Когато приключиха с украсяването, Мечо повдигна бебето и то сложи коледната звезда на върха на елхата. Всички си облякоха коледните пуловери и застанаха пред елхата. Докато нагласеше фотоапарата, Лиса си помисли. Семейството е да си направим коледни снимки. Коледни сладки. Какво е Коледа без сладки с канела? Лиса отвори стария скрин и извади бабиния тефтер с рецепти. Сложиха престилките и се захванаха с приготвянето на вкусното тесто. Лиса и бебето месеха, а Мечо донесе тави за печене. Разточиха тестото и с формички изрязаха елхи, звезди и снежни човеци. Наредиха сладките в тава и ги сложиха във фурната. Когато сладките се изпекоха, къщата ухаеше на Коледа. Лиса ги подреди в красива чиния, а Мечо приготви топло мляко с мед. Всички седнаха до камината, огъня грееше лицата им, бебето и Мечо хапваха бисквити, а Лиса си помисли. Семейството е да направим коледни сладки заедно. Дядо Коледа. Цял следобед бебето стоеше с носле залепено на прозореца и чакаше да дойде дядо Коледа. Звездите вече блестяха в небето, когато в далечината се чу песен на звънчета. В следващия миг жената на дядо Коледа спря пред къщата. Лиса, Мечо и бебето посрещнаха дядо Коледа с прегръдка, седнаха до камината и го сгряха с чаша горски чай. Дядо Коледа развърза чувала си и даде подаръци на всички. За благодарност те му изпяха коледна песен и му изпратиха бисквитки. Бебето гледаше как шейната на дядо Коледа потегля. Лиса и Мечо се прегърнаха и си казаха: семейството е най-желания подарък.